Приятели, искам да ви кажа, че в момента съм на хотел и се разхождам сам, самичък из хотела. Хотел се казва Парк Хотел Пловдив. Ако искате, елате. Ако искате, много е як. Сега ще ви покажа ресторанта. Само тази част от хотел ще ви покажа. Ето, вижте за какво става въпрос. Гледайте колко е яко просто тук мястото. Вижте бара колко е як. Ето тук масите. Ние сядаме на тази маса. Ей, тук продължава още натам. Вижте каква голяма, вижте какви яки маси. Тук гледайте какво е яко. Напишете ми отдолу в коментарите дали е много яко и дали е хубаво, модерно. За мен е много яко, много хубаво и много модерно. И също така уютно, защото хем е модерно, хем е уютно. Но да, напишете отдолу в коментарите дали ви харесва. Но да, приятели, това от мен до следващия път. Довиждане!